И като знаете, това е нашия клип. Тук сега ще правим най-различни неща. И скинаме го, вижте, готин е. Но мисля малко да поремонтирам. Човек, аз ще направя печка. Да сложа айрана. Човек, ще стигне ли 18 дърво? Чакай, да ти го дам. Не, служи го в чест. Къщата. Ще направим. Ама е каменна. Добре, аз спирам камък в момента. Направи го без зомбите, де. Че на мен ми се изхъбиха бутчета. Без зомбите. Сус! Беси! Ми на мен... И така, момчета, имаме сбирка, на която ще капнем сладолед, скипс и ще подготвиш щанда. Скипс, добре ли си? Да, какво е това черно нещо? За малко да хвалиш това. Ау! От напрежението вече съм добре. Скипс, не си добре. Не може да го отлагаш повече, трябва да посетиш камбаната. Камбана? Коя камбана? Древна камбана на стреса, която се намира на върха на Хималайските планини. Ще ме удариш, се освобождаваш от целия си стрес. Тогава защо не си е посетил по-рано? Те я накара да звъни е 5 пъти по-опасно от самия стрес. Обикновено не се подавам на напрежението, но този път го изпуснах от контрол. Добре, Аз вече имам много камък. Ти иди да търсиш твата. Вълната. Трябва ни 6 вълна. Сега само събера 40 такова. И ще дам камъка, да можеш да направиш къщата. Сега още 2 айрана, за да мога да направя 2 кирки. Ще остава твоята кирка, айрана кирка в честа ти. И после ще мислим какво да правим с другия айран. Ще остане 2 айрана. 2 айрана ще направим с тях 2 лопатки. Остане ти в честа айран кирката. Опс, няма какво да сложим. Трябва да сложиш нещо в печката. Има какво. Аз нямам нищо. Дърво? Да. Аз събирам айран. Колко айрана имаш? Нула. Аз събирам един първият. Нали после ще направи 2 кирки? Ага, сега по лопатка. Моите къде? Ето я. Сега по айран лопатка. Айде, това е твоя айран. Шестко. Са загубили битката си срещу стреса. Ето така. Това, което ще ви кажа сега е много... Айран лопатката си я пазим. И другите. Първо се съби дървените и камените. Чули? Аз ще събира малко такова бамбук. Нали ще направим карта и не се изгубим нещо. Нещо друго. Тук обаче на тази версия няма карти. Жалко. Аз ще направя кол, чули. Кол. Ще изпека кол. Като изпечеш е такова неотработено дърво, се получава кол. Кол, да. Аз ще събирам дърво за много пръчки и такива неща.
И да си направим после торч. Ще правя кол. Харкол. Аз ще ги пазя мои чарни неща. Ти? Ей, аз тук съм ги сложил, обаче обратно. Виж. Не е ли време да правим къщата? Започни, аз си носим торч. Ама нали аз си дадох камъка, правя. Отидай ти през това време да търсиш вън. О, ето, листове. Тогава чуй какво? Ще направим какво беше? Книги. Чай да видя как се правиха. Да. И това ще го изработа. Аз направих лодка. Аз влизам да плувам. Обичам да помагам на приятелите си, но може би Шули. да не е чак толкова лоша. Какво има? Спокали са ми гумата. Аз ще се погрижа. Ето ключът за отвърта ми. Аз ще взема при аз гумата и аз мога да ви помогна. Ще успеят ли Мордекай и Ригби пак да се забъркат? Човек, аз направих малка обиколка. А по-късно 4 нинджи спасяват Нинджаго, поредицата на Лего, Нинджаго, господари на Спинчицо. Чули? Миналото на Марселин се връща, за да я захапе. Не Затова стигне се приготви камък. за специален епизод на Време за приключение. Копай още. в който да вкопчиш зъби. Марселин, началото. Утре в 10 часа само по Cartoon Network. Имаме черно. Ако имаш дърво, направи врата. Имам. Защото аз влизам в мината да взема още камък. Ами, де е саренкирката? За кой искам? Саренкирката, бе. Съветите на Анджело. Аз няма с нея, аз ще се паза. За някакъв, като открие... То не ти е нужно, то трябва да закрират. Ама не ми дава пари за албума на Либлюто. Ще ти даде. Аз ще ти кажа как можеш да я накараш да ти даде. Мама, нищо не ми купува. За къде? Ама че го... Аха, ето. Мама винаги има добри основания да каже не. Вече купихме на Анджело два практични и развиващи ума подаръка. И аз съм го чувал. И сега какво? Родителите решават, защото имат пари. Изкарайте и ти пари. Добре. Гато, нали Питър я изпусна в туалетната? Да. Благодаря за съветите. Ще ги пробвам. Ще ми дадеш ли 5 кинта? Или поискай пари от приятел. Очаквайте още съвети за всичко. И аз слизам. Да знаете. Звучание студио Александър Аудио. Добре, виж колко дълъг стана клип. 9 минути. Добре, хора, смятаме, че това ще бъде нашия клип за днес. Смятаме да се абонирате, напишете коментари, харесайте го, ако ви хареса клипа, естествено. Особено това е за нашия приятел Тошко. И Митко, които И други. са се абонирали вече. В някои клипове. Айде, до скоро, приятели.